Продължават да го гледат зрителите. Вие сте с, как се нарича това шоу, минутките на Анди Жоро. Добре. Някой мой бивши гаджет, като чуят минутката на Жоро, ще се сетят защо се казва така това. Ще си припомнят сладки спомени от миналото. Така абсолютно. Ли? Но бързам да ви покажем с Анди нещо много красиво от 80-те и 90-те години. Става въпрос за Синди Крауфорд, която е заснела възстановка на, знаете, култовата си реклама за една популярна марка газирани напитки през 92-та година. И сега 29 години по-късно, на 55 години, госпожа Синди Крауфорд изглежда по ето този зашеметяващ начин, с белия топ ли се казва това топ горе? Топ се казва, бял потник. Бял потник на село, така се казва. И изрязани дънки. Тя го е направила за благотворителна кауза. Подпомага една болница, която се бори с левкемията. За съжаление, аз не знаех тя, когато е била на 10 години, имала по-малък брат на 3, който загуби битката с тази изключително коварна болест. Успява да събере 1 милион долара благодарение на тази снимка. И страхотен кадър за окото. Мисля, че Юли няма как да сещам, че се съгласиш. В предишния сезон имаше коментари колко са и дебели глезените от дамите. И те вече не са в панела, както виждаш. Само Криси едва му целя. Аз, това са големите звезди модели от миналото и съм изненадана как с тази снимка е събрала само 1 милион долара, като на тях конорарите им бяха почти такива едно време. Една от тях, мисля, че Наоми Кембъл казаше, че не става от леглото за по-малко от 10 000 долара. Камо ли да поеме има такъв, да се уча. Някакъв ангажимент. И аз си мислех, че ще кажете за някаква много по-голяма сума. За сега тя е пуснала онзи ден. Ай, тя не е чак толкова следвана, колкото си мислех, 5 милиона и половина последователи. Снимката имаше 130 000 лайка. Което е... Ма нищо не е това. Аз направо не знам да... Не знам къде гледат. Аз си едва се лайкна. Май са били в студиото, като ги гледам. Сега фокусът е изместен върху дъщеря и може би за това. Кая, да. Толкова е сладка и симпатична. Момичина, или може би, откакто разбраха, че са и дебели глезените, хората малко са се отдръпнали. Те ви са отрязани, Юли, между другото. Виждаш, глезените ги няма на снимките, защото тя се е чукнала. И Криси каза тогава, дебели са. И Никола я заклеймиха. Давайте. Говорим си за спомени от миналото и аз попаднах на една, да я наречем, интернет находка, която е качена в профила на страхотната, великолепната, прекрасната Лили Иванова. Точно преди 2 часа е качила тази снимка, която е всъщност един фиш от 1968 година от международен фестивал в Испания, където тя всъщност печели награда и на този афиш, освен един страхотен, непознат за мен аржентински изпълнител, е и самия Том Джонс. Колко готино е това. И отдолу даже, хората се възхищават. Да, даже аз мисля, Анди, че там за първи път изпълнява Камино. Така ли? От знаковите песни, дано не греша, но мисля, че на този фестивал изпълнява. Светлето как извика, да, като въобще номер едно. Права съм, да. На Лили Иванова. Да. Всички случаи, двама, които въпреки възрастта са запазили гласа си и присъствието си на сцената. И Том Джонс. Прекрасно, да. Но така ни се получиха интернет откритията с Жоро, че и бяхме и задали въпрос към нашите зрители, който по някакъв начин е свързан с това. Попитахме ги кой момент от живота си биха искали да изживеят отново и защо. И естествено, доста хора се включиха. Някои отговори са доста сладки, носталгични. Имаме и някои по-агресивни, да ги наречем. Например, Виолина 666 ни написа: моментът, когато се запознах със съпруга ми. Ако сега се върне този момент, бих искала да не съм там. Да се чувства поздравен. Случват се такива неща. Аз съвсем... Три шестици е много опасна. Между другото, аз съвсем доскоро си мислех, че нямам така нещо в живота ми и човек. Естествено, карала съм се с хора, имало е... драми и проблеми и си мислех, не, никога не бих върнал времето назад и този човек да не го срещна, ама наскоро така ми се случи, че за първи път в живота ми имам някой, който ще си мисли заобщо да не го има. Ама случи. Само да не е в студиото, че не е удобно, не, но не, да. Не, пък и да е в студиото, ще го кажа ли аз. Така да. Добре, аз ще прочита нещо по-сладко от nicolet.au.k. Моментът, в който виждаш рожбата си за първи път и ти я дават да я гушнеш. Аз не ми я дадоха първо на мен да я гушна, но ми го дадоха да го целуна малко по-късно и наистина е нещо, което пак би го изживял. Да. Пък имаме и студентските години. Толкова много спомени, все хубави. И аз би ги минал отново студентските години. Обаче само единствено, ако може, с мъдростта, която аз съм натрупала кое? Сега. Кое? Кое? Мъдростта. А, окей, извинявай. А ти какво чух? Много мъдрост. Не, аз го чух, просто съм очуден от думата, която използваш. Вижте какво пише обаче Стойчо Смилков. Един от хубавите моменти, които искам да ми се върне, е екскурзиите с учениците ми, но също ще споделя един момент, който не искам да се
връща. Това е когато бях на 5 и ме ритна кон. Милият човек, ма той е много здрав. Това те ритне кон и да оцелееш. Това само Крали Марсо може да го понесе и ти, Стоилчо. Стоилчо, извинявай. А помните ли вчера едно момиче ни се включи в дискусията, която беше да направи се, че е припаднала, за да впечатли момчето? Да. Ама какви са здрави те хора, които ни гледат направо? Еми, т.е. това е Стоилчо, защото устоява на всичко. Устоически, да. Какво е това кръщенето ми, защото искам да си кажа да не рева, защото по-малкият ми брат само ми го натяква. Това е най-малкото срамно нещо, което ще ти се случи. Нали, пожелавам ти да не са много срамни, да се случват, но като човек, който така тук 3-4 години се явява в ефир. Представиш ли си някои хора, Анди, кои неща са срамни, а ти... Когато казах, че си книги, книги може да напишеш. Като говорим за срамни истории, Анди, искам аз да прочета отговора на випчето. Тя иска да изживее запознанството ми с Андрея Банда Банда. Не помня първото. Това е мъж випчето. Добре, Виктор, но това означава, че са намесени количества с алкохол. От много, толкова много книги бяхме прочели, че изведнъж в главите ни бяха само цитатите на Гьота и Достоевски и просто беше изместено всичко. Това има предвид Виктор Рогачев, но няма значение. Има много любими моменти, към които бих искала да се върна и преживя отново. Един от тях е свързан с моята прабаба. Прабабата въпросната е преживяла чудо и можела да бае на хората, като разказва думите, с които бае на своята правнучка, обаче тя няма право да ги записва и много искала да ги запомни, обаче не е успяла и сега и тя не може диктофон, да бае на хората. Диктофон се нарича. Аз си помислих, нали? В 21 век можем да го направим аз. Добре, знам, дали като си говорим за неща, които искаме случат за, отново за първи път, едва ли някой си е мислил, че отново ще видим Кристиано Роналдо, колеги, с фанелката на Манчестър Юнайтед. Той напусна моя любим Ювентус това лято и отиде в Англия. Ако сте се притеснили, че там храната е кофти и ще яде fish and chips, няма да стане точно така, защото бившият му готвач в Италия, Джорджо Бароне, е споделил какъв е режима. Най-после знаем с какво се храни това могъщо португалско тяло. Не е с баница, Юли, не е бира, за съжаление. Не и с мусака, както аз не е с мусака, да, но готвят му с много кокосово масло, понеже Светлито готвиш с кокосово мляко, той с кокосово масло обича да му се готвят храните. Много телешко, много риба, много пилешко, скариди, октопод и черен ориз приема и изключително много количество вода. Вие помните на европейското как махна една газирана напитка и каза аква. Аква ли беше? Аква. Анди, има да учи още, но той все пак е нов там, така че ще помагаш. И аз както ти бъркаш Гьота и Достоевски, аз испанския, португалския, така са ми главата. Просто малко ги бъркам. Да. Но... Ами, сега много беше любопитно вашето шоу, колеги, но финално да кажем няколко думи за Игри на волята. Едно друго шоу, защото аз мисля, че тези предавания трябва да се гледат така, че да се извличат поуки. И коя е поуката, която ние можем да извлечем от снощните Игри на волята? Че не са необходими, не са достатъчни само така добра физическа подготовка. Защото снощи имаше изключително тежка битка номинационна. Шампионите, в които е волейболиста Георги Братоев, бяха първи. Обаче се оказа, че Георги Братоев и още един участник въобще не са внимавали в часовете по математика. Ма въобще. Да. Братоев каза, че знае математика колкото да брои пари. И се провалиха. Провалиха точно се така на пъзела. Той беше математически един пъзел. И да последните станаха първи. Имаше и още нещо. Криси, ти в началото каза, че българите сме индивидуалисти. Тук един не българин беше номиниран целият отбор, Андрей, заради това, че е индивидуалист. Точно така, че не така сме само ние, но трябва да спрем за днес. Утре отново точно в 9:30 на кафе.